Сега погледнете всички гости, махнете с ръчички. По една килица лука, защото всички много ви обичат. Айде сега да си изиграем и да си изпеем една хубава песничка за баба. Силно. Баба Ручка. Имала си? Разбрахте ли? Имала си кружка. Мини малко на това, Еленка. Вали се при маниченцето. Еленка, мини малко малко на само. Цецо, айде иди в групичката там. Айде. После ще играем солче. Айде, ела тук. Цецо, тук така. Ти тук, Цецо. Добре, ако искаш кликни долу. Ти искаш ли? Той, понеже винаги е солист. И сега е солист. Айде. Седи ръчички на кръста. Чуп, чуп, ски, чуп, чуп, ски, чуп, А сега отишла баба на пазар, какво да си купи? Пуйченца. Играем ли танца за пуйченцата? Дали са послушни, имат ли крилца? И какво е казала бабата? Внимавайте да не ви хване лисицата или орела, нали? Защото трябва да ги крием. Айде, хванете ръчичките сега. Хванете, нищо, имаме си помощник. Айде сега да изиграем за малките пуйченца. Айде, пуйченца!